Наградата на почетния консул на Руската федерация в Бургас господин Тонко Фотев е и за маестро Иван Кожухаров, диригент на фестивалния оркестър за популяризиране на руската култура в Бургас. Наградата ще връчи госпожа Мариана Фотева. Ето сега е моят миг. Наградата на музикалните педагози и наградата на публиката е за авторите на песента «Тежък случай» Милена Добрева и Ваню Бълев. Наградите ще бъдат госпожа Емилия Артикова и представител на публиката. Наградата на Съюз на българските композитори е за Йордан Гошев, автор на песента «Зарявата». Наградата ще връчи професор Румен Байрактаров. Обаба, време е тогава начало. Щом нашия домакин водещ каза това нещо, това е закон за нас. Съгласни се. Добре. Веднага представяме журито на 25-ти конкурс за българска детска песен с Купойна Чучулига 2008. Председател, професор Виктор Чучков. Членове, професор Румен Байрактаров. Румен Николов, главен редактор детски и младежки предавания Българска национална телевизия. Доротея Петрова, редактор на Българско национално радио. Маестро Иван Кожухаров, диригент на фестивалния оркестър. Диригент на хор Милка Стоева, Димитър Киров и Руслан Карагьозов, композитори и носители на наградата за 2007 на националния конкурс за детска песен с Купойна Чучулига и Златина Пантелеева, председател на сдружение с Купойна Чучулига и музикален директор на конкурса. Журито на музикалните педагози е с председател госпожа Емилия Дикова. Но все пак да не забравяме, че най-важното жури сте вие. Вие ще получите листовки с имената на всички песни по тяхния ред на излизане. Трябва да отбележите песента, която най-много сте харесали и след това да пуснете листовките в определените за това места. Аз сега всъщност ви предлагам да започнем с първата конкурсна песен, която е по реда си. Така че аз обаче мисля, че трябва нашите домакин водиш да съобщи. Коя е първата песен? Първа конкурсна песен «Кара съм чудното човече». Музика и аранжимент Красимир Милетков, текст Ангелина Жекова изпълнява... Аз. А, ти? Сериозно? Да. Еми, сцената е твоя, заповядай. Изпълнява Марс. Чудно човече, спрятава в телеска, как ти
споко. Не ти споко. Мати и ти споко. Еми споко ли? Споко. Споко всъщност е името на втората конкурсна песен. За вас я създадоха композиторът Юлиан Слабаков и поетът Панчо Панчев. Изпълнява Петър Иванов Стоянов. Будилника сутрин не чува и спи си дълбоко, ко-ко. А майка му все се вълнува, но той си крясва споко. Забравя си често буквара или химикалката ко-ко. Но татко му ако се стара, той също му кресва споко. Мисля всъщност, че нашият домакин водещ. Това е най-забележителното нещо. Не ти трубай грешка, Кате, ти знаеш ли? Ами, разбира се, че знам. Националния конкурс за детска песен Сладкопойна чучулига. Отново грешка, морето, колеги, морето! Ма разбира се, че е морето. И точно за него са посетили авторите на следващата песен. Композиторът Георги Красимиров Гераси и поетесата Татяна Балова. И какво са си запели? Обичам те, море! Трета конкурсна песен изпълнява Кристина Събева. Я
Уважаеми зрители, както вече разбрахте, националният конкурс Сладкопой на Чучулига за детска песен не спира своето развитие през годините. От 2003 година в него вече има и втори конкурс за индивидуални изпълнители и вокални групи деца до 11 годишна възраст. Трябваше да кажа, че това е най-интересната част от фестивала. Знам го от личен опит. Добре, поправям се. Можем? Може. Добре. Това е най-интересната част. Ето казвам, доволен си. Да. Това е най-интересната част от конкурса, защото през тази година в нея участваха 295 деца от цялата страна. Ние ще ви представим звездите на 2008 година. Да посрещнем с аплодисменти 4-годишната Яна Маринова, звездата от Асеновград, носител на първа награда в първа възрастова група. Тя ще изпълни песента «Щурчо, замести ме». Музика Владимир Джамбазов, текст Кирил Назаров, соло Цигулка Ива Ганева. Аз понеже бях отзад и не знаех, че са толкова много. Страхотни са. Марти, искам да те попитам, дали си доволен така как се развива спектакъла? Харесва ли ти? Да, одобрявам. Развива се позитивно. Добре, Марти, а може ли преди да продължим с последните три конкурсни песни, да съобщим една новина? Само... Браво, радостна! Уважаеми зрители, искам да съобщя, че само след 10 дни телевизионният спектакъл, създаден от гала концерта на 24-я национален конкурс Сладкопой на Чучулига 2007, ще участва в състезателната програма на престижния международен фестивал Златна Прага. Това, че нашия спектакъл е селекциониран за участие, вече е голям успех в международен план.